Ливърпул отива на североизток, за да се изправи срещу Нюкасъл по средата на бурята с Александър Исак. Там няма да е за хора със слаби сърца. В събота по обед Манчестър Сити приема немезица си Тотнъм на Етихад, докато за Челси предстои второ поредно лондонско дерби в битката на разочарованията от откриването на сезона срещу Уест Хем. Имаме и сблъсък на новаци на Търф Мор, Бърнли срещу Съндърланд, а Манчестър Юнайтед ще трябва да доказва, че върви напред в Западен Лондон срещу Фулъм. Дали ще видим различен Арсенал срещу Лийдс? Много въпроси и в следващите минути ще търсим отговорите. Дами и господа, това е епизод номер 46 на Бетано Спорт подкаст преди втория кръг на Висшата лига. Това е епизодът с прогнозите, гледайте. Поред на номерата, както се казва. Още едно лондонско дерби с участието на Челси след много постното 0-0 на старта срещу Кристал Палас. Извинения за играта на сините в първия матч има много. От липсата на време за почивка и подготовка до липсата на Ливай Колуил и Тосина Дарабиойо. Но представянето не беше такова, каквото се очакваше и каквото се изисква, за да се бориш в челото на класирането. А очакванията са много завишени към световния клубен шампион. Уест Хем бе един от малкото отбори, които повече разочароваха при 0-3 при визитата си на Съндърланд. А чуковете са в опасност не точкова, защото с нощите съвсем в началото на сезона е игрова. Там игра нямаше. Не работи това 3-5-2 на Греъм Потър с уингбековете, които играха много с топката, но нямаха никаква успеваемост и принос към атаката. Нула креативност. А по-назад тримата им централни бранители, които бяха закупени общо за 105 милиона паунда, бяха като неми свидетели при два от головете на Съндърланд, когато се налагаха съвсем рутинни намеси при центрирания. Гидо Родригес и Джеймс Уорд-Праус издишаха много сериозно в средата на терена и общо Уест Хем оказа натиск върху противника в центъра само 44 пъти. За сравнение Съндърланд го направи 121 пъти. Разлика от небето до земята и в крайна сметка 3-0 за черните котки. Сега очаквам пред собствените си фенове чуковете да бъдат далеч по-агресивни. Да опитат да се сбият със съперника си, чисто футболно разбира се. Столично дерби е, няма как да не прехвърчат искри, поне 2 картона за Уест Хем на 1,40 и към него добавям играчи, които очаквам да играят през цялата среща и да стрелят много често. Тук на сигурно, поне по 2 удара на Джаред Боуен и Кол Палмър, които имаха по 4 в първия кръг, както и поне 2 спасявания на Робърт Санчес. Всичко това в BetBuilder прави 4-0-5. Както се казва чудесно начало, ако или всъщност като излезе. Съботният маратон започва с Манчестър Сити срещу Тотнъм. Само една победа за гражданите в последните 4 двубоя срещу шпорите на Етихад, 12 допуснати гола или средно по 3 на матч. Толкова вкара Тотнъм и на Бърнли в дебюта на Томас Франк. Но сега много бързо ще разберем дали Тотнъм е толкова по-добре от миналия сезон или просто Бърнли е много под нивото на Висшата лига. А Манчестър Сити изглежда доста по-различно от миналия сезон. И най-яркото доказателство е, че те вече тичат много повече. При победата срещу Улвс, гражданите пробягаха общо почти 118 км. Те си върнаха желанието максимално бързо да отнемат топката. Сега го правят, след като през по-голямата част от миналия сезон изглеждаха направо мразеливи. Тиджани Райндърс направи един от най-добрите дебюти в последните години във Висшата лига и сега е интересен изборът на Гвардиола. Дали веднага ще започне с ротациите или той се е попроменил, защото след януарските и летните покупки Сити пак имат 2 състава с изключителна класа. Само да си припомним тези, които не бяха титуляри срещу Увърхемптън: Едерсон, Акея, Канджи, Родри, Гюндоган, Мармуш, Фолдън, Шерки. Тези също са топ ниво. От другата страна имаме Ришарлисон с 13 гола в последните му 16 мача като титуляр във Висшата лига. И след спектакъла, който изнесе срещу Бърнли, струва ми се пак ще води атаката, а Соланки ще гледа отстрани. Гол на Манчестър Сити и Тотнъм ми изглежда абсолютен бетон, въпреки че и двата отбора не допуснаха попадения в първите си мачове. Този двубой обаче, вярвам, ще бъде съвсем различен. Нищо не казахме и за двата гола на Холанд срещу Улвс. Добавям го и него, той да продължи головата си серия. Добавям и Райндърс, ако е титуляр, разбира се, но би трябвало да е титуляр, да отправи поне 2 удара. Всичко това събрано ни носи коефициент над 4. 4,45, ако трябва да сме максимално прецизни. Струва си опита определено. Много различно настроение за Бърнли и Съндърланд преди двубоя на новаците на Търф Мор. Много проблеми за винено-червените при гостуването на Тотнъм, а излизането от отбора на завърналия се в Манчестър Сити Джеймс Трафорд, плюс напускането на Си Джей Ган Райли, ето това много дестабилизира иначе стоманената защита в Чемпионшип, която подобри почти всички рекорди, които имаше за подобряване през миналия сезон. Във Висшата лига обаче е съвсем друго и Скот Паркър много бързо усети това миналата събота в Северен Лондон.
Напред най-офанзивните Лао Фостър и Ханибал Меджбри пипаха топката средно поведнъж на 4 минути и ако там няма подобрение, ще се окажат верни първоначалните прогнози, че именно Бърнли е най-големият фаворит за изпадане. Но много ще се променят нещата, ако тук ланкашерци вземат да спечелят. Не спечелиха обаче и дори не вкараха и гол и в двата си мача срещу Съндърланд през миналия сезон в Чемпионшип, а сега черните котки са с колко? С 165 милиона паунда по-добри и видяхме това при 3-0 срещу Уест Хем. Силно начало на сезона за тях и дори статистически можем да ги броим спасили се, ако продължават така още съвсем малко. В последните 10 години 12 от новаците стигнаха кота 11 точки в първите 10 кръга и всеки един от тези 12 отбора успя да оцелее. Ето това е таргета сякаш. По около точка на матч в началото и после всичко ще е наред. Основната ми прогноза на Бърнли Съндърланд е Хикс 2 на 1,60. Просто в момента черните котки изглеждат като по-качествени от двата отбора. А Биб Диара е дори апгрейд, поне така ми се струва на Джо Белингъм. Ще го пробвам да отправя един удар. Стреля два пъти срещу Уест Хем, имаше и един голям шанс, който се откри пред него, струва си. А другото, което ми привлича вниманието е андъра, под 2,5 гола, защото в двата мача през миналия сезон общо имаше един гол. Както и двата отбора да получат поне по един картон в мача. А всичко това общо прави някъде около 4,20. След като бе тотално надигран на старта на сезона, сега Брентфорд има задача срещу друг тим, който не изглеждаше по възможно най-добрия начин в първия кръг – Астън Вила. Сега, не съм сигурен обаче дали трябва в момента да бъдем максимално критични към челичките. Но алармиращите сигнали се чуват вече далеч извън пределите на Хънслоу. С Кейт Андрюс, който бе отрязан да поеме МК Донс през миналия сезон и за това дойде в Брентфорд като треньор за статичните положения. А ироничното е, че след само 5 минути изминали от сезона лондончани допуснаха попадение именно от статично положение. И с четворка в атака със средна възраст от малко над 22 години и с общо колко 65 старта във Висшата лига, 55 от които са на името на Кин Луис Потър, пчеличките дават вид, че тъкмо са влезли във Висшата лига и нямат идея как да се задържат, а не са в нея вече 4-5 години. Астън Вила беше забравил как да атакува и през цялото първо полувреме срещу Нюкасъл дори не стреля към вратата на сфраките. И то в първия си двубой на сезона на Вила Парк. Притеснително. Но пък издържаха половин час с човек по-малко и не допуснаха гол. Брентфорд, Астън Вила. Двойка тук. Много дълбоки са проблемите на домакините и да не е Кейт Андрюс, Хари Ходини да е, пак няма да ги оправи за една седмица. А изобщо нищо не сме споменали за разделите с Бемо и капитана Кристиан Ньоргор, плюс Уиса, който даже изтри всички снимки, свързващи го с Брентфорд, докато опитва да форсира трансфера си в Нюкасъл. Бирмингамци вярвам, че ще изглеждат много по-добре сега и това ми е едно от топ предложенията за уикенда на 2015. Побързайте, докато не е паднал коефициентът. Въпреки че разпродаде цялата си защита, Борнемут беше на няколко минутки от точката на Анфилд преди да допусне два много късни гола. Но напред с Семеню и Еванилсон плюс Дейвид Брукс, който много ми хареса срещу Ливърпул, фаворизирам черешките срещу Улфс и то на южния бряг. При вълците позитивен половин час срещу Манчестър Сити, но накрая бяха тотално надиграни. Още не искам да съм по-категоричен за това дали ще са в дъното и ще се борят за спасението си, макар че изглежда много вероятно. Те все пак имат опит от няколко поредни сезона във Висшата лига. 7, за да бъдем абсолютно точни, но ако изглежда така както срещу Сити и срещу Борнемут, нещата не отиват на добре определено. Единица за Борнемут срещу Улфс. Коефициентът е много примамлив, 1,80. И като гледах играта на двете защити, които допуснаха по 4 гола на старта, добавям и овър. Антуан Семеню ще лети след двата гола срещу Ливърпул и тук задължителна проба на удари от него. Поне 3 в мача. Добавям и един от Маршал Монеци, който по принцип стреля от всякъде. Всичко заедно прави впечатляващ. 5 коефициент. Късният съботен двубой е в Северен Лондон, където Арсенал не просто трябва да спечели срещу Лийдс, но и да покаже много по-различна игра, по-офанзивна, с повече идеи. Да ти е кеф да ги гледаш, нали все пак трябва да стават шампиони. А с играта срещу Манчестър Юнайтед трудно ще станат. Ето идеален матч да покажат какво могат наистина. Защото със сигурност Виктор Гьокереш може много повече. Той на Олд Трафорд не отправи нито един удар към противниковата врата за първи път в последните 69 мача, които изигра. Или още от периода му в Ковантри. Но за да блести той и тези около него трябва да помогнат. Сака и Йодегор най-вече, а срещу Манчестър Юнайтед точните комбинации помежду им се брояха на пръстите на едната ръка. Хаверц пак е с контузия, в коляното и минутите на Гьокереш ще са повече този път, сигурен съм. Травмата на германеца обаче задейства верига от събития, които към момента изглежда сигурно ще пратят Тебере Чиезе на Емиратс, вместо на Тотнъм Хотспър Стадиум.
Лиц изигра страхотно първо полувреме срещу Евертън, но пък вкара в края, когато матчът беше много по-равностоен. А дуспата за мен си остава най-меко казано спорна. Танака и Ампаду изиграха много силен двубой, а Антон Штах спечели с удара си дуспата, което колкото и да не ни си иска, ще задържи Илия Груев на резервната скамейка. Вярвам, че Арсенал ще е много по-разнообразен сега. В дебюта си на Емиратс през сезона, а Лийдс е много трудно да се затвори. Просто стилът на белите не е такъв и те това не го могат. Поне не съм го виждал от тях в Чемпионшип, където доминираха тотално в контрола върху топката. И тук единица с овър ми изглежда най-сигурното. И Гьокереш да покаже какво може. Общо 3 удара и поне един точен от Виктор Гьокереш в срещата. Всичко заедно прави 2,15. Не най-впечатляващият коефициент на света, но ако се излезе, едва ли някой ще има нещо против. Неделята започва с Кристал Палас Нотингъм Форест и Евертън Брайтън. Първо към орлите, които играха в четвъртък в Лигата на конференциите. Продължават да бъдат брилянтно организирани. В последните си 10 мача от края на миналия сезон и началото на този гостуваха на Ливърпул, гостуваха на Челси, гостуваха на Тотнъм, играха полуфинал на Уембли, играха и финал на Уембли съответно срещу Астън Вила и Манчестър Сити, победиха и Ливърпул на Уембли за Комюнити Шилд и в тези 10 срещи не допуснаха нито една загуба, нито една. Изглежда обаче въпрос на време да продадат и Марк Гехи и Ебере Чиезе. И изобщо не виждам как ще задържат тази задружност без капитана си и без най-креативната си фигура. Форест бяха супер срещу Брентфорд и още от първия матч там се видя голямата промяна. Но на Espirito Santo иска вече неговите възпитаници да са проактивни отбор. Те да контролират темпото на двубоите си, те да държат топката. Поне в мачовете срещу отборите около тях или под тях класирането. Такава ще е идеята. Само заради асистенцията си за втория гол на Крис Уд, Елият Андерсън вече трябва да е английски национала с него и Морган Гибс Уайт вярвам, че Форест има двама от топ колко? Топ 20 на разиграващите полузащитници във висшата лига. Голмайстор като Крис Уд. Откакто Нуно застана начело на тима, ако не броим дуспите, няма друг футболист. Нито Салах, нито Холанд, нито Исак, който да е вкарал повече шампионатни голове от Крис Уд. Това струва ми се казва абсолютно всичко. И още нещо. Защо Нуно иска тази промяна? Защото планира да ротира състава си и е много по-лесно да направиш повече промени, когато владееш топката, отколкото когато се защитаваш постоянно и всяка грешка, дори и чисто позиционна, може да бъде фатална. И привличането на Дан Дой, който също вече откри головата си сметка във висшата лига, с Омари Хътчинсън, с Джеймс Макати, ето я конкуренцията, която Нуно искаше толкова много и само преди седмица роптаеше, че я няма. И вижте всяко от новите попълнения е халф или крило, което се чувства много добре с топката в крака. Следим, както се казва. На Гудисън парк, не на Гудисън парк, разбира се, но ще ми трябва време да свикна. На Хил Дикинсън стадиум Евертън приема Брайтън след изключително, как да я нарека, беззъбата игра срещу Лийдс. Дори включването на Джак Грили след почивката не промени облика на карамелите, които отправиха първия си удар в 53-та минута. Дейвид Мойс място не можеше да си намери на Еланд Роуд и не ми се мисли какво е било в съблекалнята след загубата. Брайтън изпусна 2 точки на старта много по-брайтънски. Допусна гол в 96-та минута и ми разби двойния дабъл в фентазито. Фербрюген и Декалпер. Но дори след тази простотия пак минах 100 точки, така че съм доволен. Сякаш уроците от миналия сезон още не са научени. След като тогава в 5 домакинства Брайтън поведе и не спечели. Сега още в началото нови подарени точки за съперника. Избирам една колонка за неделните двубоя от 16 часа. Гол на Кристал Палас Нотингъм Форест и двойка за Брайтън срещу Евертън. Евертън много ми приличаше на Брентфорд в първия кръг, с много проблеми навсякъде по терена и тук също си мисля, че ще е нужно време, за да се изчистят всички. А и допълнителното напрежение от задължителността на победата в първата среща на новия стадион допълнително ще затормози карамелите. Докато Брайтън, когато пожелая, разбира се, може да играе страхотен футбол и не мисля поне от видяното срещу Фулъм, че липсата на Жоао Педро ще се усети кой знае колко негативно. Гола на Селхърст парк е 1,75, двойката на Брайтън е 2,42, а двете в комбинация правят 4,23. Колко му е? Късният неделен двубой е на Крейвън Котидж, където Манчестър Юнайтед ще доказва израстването си срещу Фулъм. Първо за домакините. Много важна точка взеха те в края срещу Брайтън, не толкова заради самата точка, а защото се беше настанило едно такова напрежение от пасивната трансферна политика през лятото, след като беше взет само един резервен вратар. И ако Котиджърс бяха загубили, напрежението направо можеше да ескалира. За сега поне всичко изглежда спокойно на повърхността. Много по-интересни естествено с червените дяволи. Много силен матч на защитата, изключвам разбира се гола при корнера на Арсенал. Много силен матч на Матеус Куня. Много силен матч на Брайан Бемо, но накрая пак загуба.
Част от старите проблеми също още не изглеждат решени и поне според мен най-големия. Халфовата линия, дори с променената позиция на Бруно Фернандеш. Тя пак издишаше. Да оставиш Каземиро сам да се оправя в средата на терена при преход на съперника, това си е едно брутално футболно самоубийство. И добре за Манчестър Юнайтед, че Арсенал също беше в някакво такова много странно състояние и не успя да организира и една нормална контратака. Влезе Угарте вместо Каземиро, то стана още по-зле. Бруно не може да прави 100 неща едновременно. Да стои до другия халф, да организира играта, да е близо или в противниковото наказателно поле, за да завършва или да дава асистенциите. Много се разчита на Бенямин Шешко да влезе и ефективността в предни позиции да се подобри, след като червените дяволи не вкараха нито един от 22-та си удара срещу Арсенал. А те за първи път имат толкова срещу топчиите от онова 8-2 между другото. Стигнаха до 1.6 XG, но без нито една чиста голова възможност. Ако отново Манчестър Юнайтед чисто количествено стигне до толкова удари, колкото и срещу Арсенал, съм убеден, че с Шешко на върха на атаката положенията ще са по-чисти и червените дяволи ще вкарат. Но проблемите без топка остават. Манчестър Юнайтед отново ще уязвим при прехода на съперника и Фулъм ще има достатъчно ситуации. Тук най-добре ми стои гол на 1.65 и това ми е най-сигурният вариант. Ако ви е малко, можете да добавите и под 29,5 удара в матча. Точно за този двубой 30 удара ми идват една идея повече, а двете заедно правят коефициент 2,52. И за финал на кръга, топ сблъсъкът Нюкасъл Ливърпул. Вече видяхме как изглеждат свраките без Александър Исак в атака. Скъсаха се от удари срещу Астън Вила 16-3, но не вкараха нито един гол, въпреки че играха половин час с човек повече. Изобщо цялата истерия около Исак и евентуалното му преминаване при Мърсисайдци ще бележи изцяло тази среща. Вечерен двубой, последен от програмата, на Сейнт Джеймсис парк. Ще е изключителна атмосфера и футболистите, убеден съм, ще се заразят. Добавете и ултраофанзивните гости, в чиито редици реално ще има, може би, отново само двама типични дефанзивни футболисти. Ван Дайк и Конате. Нито Гравенберг е типичният дефанзивен халф, нито Макалистър, нито Собослай, но пък завръщането на Гравенберг е важно и ще видим дали то няма да донесе така желания баланс. През миналия сезон в първите 17 домакинства, докато Ливърпул не си осигури шампионската титла, Мърсисайдци допуснаха само 17 шанса пред вратата си със стойност на очаквани голове над 0.2. Срещу Борнемут само за 70 минути червените инкасираха 4 такива шанса. Направо говорим за друг отбор. Съвсем различен е Ливърпул сега от преди няколко месеца. Видяхме Семеньо какво причини на отбраната на червените. Сега от другата страна са не по-бавни футболисти. Еланга, Антони Гордън, Харви Барнс. Всъщност него защо го споменавам, не знам, супер безполезен беше в още един матч и ако не вкара някой гол отдалече, е ясно, че друго просто не може да направи. На Сейнт Джеймсис парк Нюкасъл срещу Ливърпул задължителен овър с гол-гол. Сигурното е 1.78, но към него ако добавим поне два удара на Антони Гордън, който отново ще влезе в ролята на централен нападател, защото реално друг няма, и два удара на Колди Гакпо, защото линиите на Салах и Екитике са прекалено високи, ще направи много приятен коефициент, 3.55. Аз лично ще добавя и картони. Мисля, че ще е война направо там. Над 4,5 картона и с това вдигаме коефициента до 6,20. Струва ми се много, ама много вероятно. Приятели, дайте и вие своите предложения за уикенда. Коментирайте. Давайте да ги дискутираме заедно нещата и да ни се случат. Вече избор има, както се казва, и то какъв избор. Само да ги оцелим. Тук съм, така че ще можем да ги мислим и в реално време и да видим как ще се справим. Стискам палци.